вирусната инфекция може да се превърне в бактериална. В едно от моите видеа една прекрасна дама, благодаря и за коментарите, благодаря и че ставате все по-активни и по-активни, беше написала следното: не говорете глупости, няма такова нещо. Така, обяснявам. Ако се повлияе и не стане усложнение, нали, всичко минава. Но ако стане усложнение при вирусната инфекция, това, което се случва е, че отслабва нашата имунна система. В нашия организъм, както известно, имаме и полезни бактерии, и вредни бактерии. Когато отслабне нашата имунна система, превес започват да взимат вредните патогени, да правят колонии, да се размножават. Надявам се да го обяснявам елементарно, да се размножават и оттам насетне следва бактериалната инфекция, поради нашата слаба имунна система от усложнението на самия вирус. И тогава, примерно, ще го кажат как. Примерно, като елементарен пример, тръгвам с зачервено гърло и така нататък. Когато стане бактериална инфекция, вече почва да има наличие на гной. Нали? И тогава вече е необходимо да вземем антибиотик. Но това, което не спирам да споделяме, че дори и вирусите, дори и бактериите, каквито и да са патогени, дали ще ни поразят, до каква степен ще ни поразят, зависи от качеството на нашата имунна система. От това дали е силна или слаба. Всъщност от здравето на нашата храносмилателна система зависи и нашата имунна система. 80% от имунитет ни зависи от здравето на нашите черва. И ето защо е хубаво да се замислим и да си взимаме, не спирам да говоря, колко е важно качествени пробиотици. Няма да спра да си ги хваля. Между другото, пробиотик Бифитус взима моята внучка Бояна още от самото си раждане, от утробата на мама. Качествени пробиотици. Защо? Защото са разделени по щамове. За пребиотична храна имат афа-водорасли, което ги прави живи и трайно да правят колонии. Взимат се в различен диапазон на деня. Едните сутрин, другите вечер. Ацидофилус сутрин, Бифитус вечер. Именно това е нещото, което ги прави трайно да се населяват в нашите черва и да правят трайна колония и ние наистина да имаме същински резултати. И тук касае най-различни храносмилателни смущения, като запет, като колити, като гастрити, като язви и така нататък. Но за гастрит, защото аз страдам от 18 годишна от хроничен колит, гастрит, нервен стомах, страдах. Нали, това е много важно да се подчертае. Ще направя отделно видео с продуктите, с които може да повишите нивото си на здраве, да подпомогнете храносмилателната система и пролет и есен да си правите профилактика и да се радвате на здрав стомах, без болки и на разположение. Горе в описанието има линк, в който може да разгледате самите пробиотици, състава и така нататък. Долу в коментар ще дам линк, в който аз винаги го давам. Ви дава тази възможност да се снабдявате с продуктите с 30% отстъпка от цената на всички продукти, да имате качествена връзка с мен, що касае консултации и всичко, което ви вълнува като въпроси относно продуктите, дози, комбинации и всичко останало. Бъдете здрави, грижете се за себе си.